И здравейте хора, днес ще експлодираме 20 000 TNT. И 3, 2, 1. Моля се компютъра ми да не бърне като картоф. О, мага. О, майко мила. Майко! Какво става? Колко FPS имам? Сигурно 0. Да, 0 FPS. Ето вижте хора. 0 FPS. И как върви още играта се чуда. Оп! Всичко експлодира. И още се чуда как. What? Нещо тука. What? Хора, вижте как е бъгнало. Хора? What? Тук няма TNT-та и се усещат експлозии. Тия слаймове умряха тук що. И вау! Голяма експлозия. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото и се абонирайте за канала. От мен, чао!